Здравейте! Днес ще представя на вашето внимание четвъртата част на видеото за маркетинга с музика и ролята на музиката в подобряването на маркетинга. Започваме с брандирането. Брандирането е практиката за добавяне на изкуствена идентичност към продукт, компания или човек. Един продукт, който използва музика към марката, за да повлияе силно на клиентите, е автомобилът Kia Soul. Kia Commercials представиха Soul с танцуващи хамстери и технобитове, за да създадат клиенти, към които да добавят идентичност. Въпреки че имало няколко реклами, всички те използват един и същ стил музика, за да добавят към модерния облик на хамстерите. Когато е представен Soul, Kia Head никога преди това не са се опитвали да брандират с музика в такъв мащаб. Поред Катрин Сима, управител на спонсорство и събитие в Kia Motors America, ние започнахме да мислим, че това ще бъде музикална инициатива, но докато търсихме начини да се свържем с целевата аудитория, открихме, че музиката е добър начин за достигане до тях. Kia ефективно използва марката, за да изгради идентичност на продукта, а не да стимулира директно продажбите. Поред Джеф Тамес, старши вице-президент по стратегическия маркетинг на Corner Store Promotions, Kia иска да създаде емоционална връзка с целевата си демографска група и да им осигури вълнението да видят една от любимите си групи в съгласие. Изборът на музика, участваща в маркетингови стратегии, както и опитът на клиентите в магазина, е голяма част от марката на продуктите, чрез които се създава и поддържа разлика в съзнанието на клиента. Идентичността на марката. Съществува силна връзка между марката и нейната идентичност. Докато брандирането е действителната материална изкуствена идентичност, като етикет, талисман или външен вид, идентичността на марката е цялостността, която опитът на компанията създава. Много прилича на културата на фирмата. Идентичността на марката може да бъде определена като начина, по който името на марката, логото и други му визуални елементи се възприемат от потребителите и заинтересованите страни. Компонентите на марката се създават от самия бизнес, което прави идентичността и начинът, по който бизнесът иска потребителите да възприемат неговите марки, а не задължително как всъщност се възприема. Идентичността на марката се разглежда като един от най-важните активи, които една компания може да притежава, защото е такава. Музиката може силно да повлияе на идентичността на марката на дадена компания, тъй като изборът на музика разказва толкова много за компанията и настроението, което се опитват да създадат. Музиката и идентичността с марката. Джаксън предлага, че звукът трябва да се прилага последователно през сензорния маркетинг на фирмата, за да се постигне звук, който е отличителен, запомнящ се и гъвкав. Преди проучването на маркетинга да придобие популярност, може да изглежда невъзможно потребителят да разпознае марка от шрифт или цвят. Но днес хората по целия свят могат да разпознаят очилата въз основа на дизайна на уебсайта и синият цвят на Тифани, без да четат буквите на кутията. След напредъка в областта на музикалния маркетинг, не е слабо вероятно хората да могат да разпознаят марка от нейния отличителен звук. За да се помогне за идентифициране на марката на продукт или услуга, е възможно законно да се защити звук чрез подпис, така че други фирми да са възпрепятствани да използват същия звук, подобно на лого или лозунг, тъй като е признато, че използването на звук е допълнителен начин за подобряване на идентичността на марката. За да стане възможно, това звукът или мелодията трябва да бъдат ясно разпознаваеми и да се възпроизвеждат графично с помощта на ноти. Възможно е също така да се защити фирменият звук, ако той свързва определен звук с марка. Microsoft Windows е известен потребител на звуково брандиране поради техния звук при стартиране. Пример за това са и Abercrombie и Fitch заради тежките баси, използвани за създаването на партия атмосфера в магазините. Законната защита на звука
е ключова стъпка в процеса на разработване на маркетинговата стратегия чрез музика и всички компании, които възнамеряват да използват музика в маркетинга, трябва да обмислят тази стъпка. Диференциацията. Как се постига тя чрез музика? Разграничаването на една фирма от нейните конкуренти е един от ключовите фактори за растежа на бизнеса. По същество, уникалните предимства на даден продукт пред друг конкуриращ се продукт го правят по-привлекателен за целевия пазар. Високите нива на търговска конкуренция между марките на пазара изискват нови и иновативни форми на диференциация. По този начин една фирма може да избере да подобри своята идентичност, използвайки музиката като част от нова и подобрена рамка на сензорния маркетинг. Освен това, в момента музиката не се използва толкова, колкото би трябвало в маркетинговите усилия. Повечето фирми не обръщат достатъчно внимание на потенциала, който използването на музика може да има за увеличаване на собствения капитал на марката. Следователно, опитът да се използва музика, за да се максимизират производителността на марката сама по себе си, вече увеличава диференциацията на марката и помага тя да се отдели от конкурентите. Една честа препоръка, която се използва, за да помогне на марките да се разграничат, е установяването на личност на марката, която помага за персонализиране на продукти или услуги и на клиентите да се свържат с конкретна марка. Този подход се счита за най-ефективен, когато липсват очевидни диференциращи се ползи. Пример за това би бил в парфюмерийната индустрия, тъй като този тип маркетинг обикновено насърчава начин на живот, а не точната формула на парфюма. Музиката е много ефективна при този тип маркетинг, тъй като тя осигурява пряк път на клиентите, свързани с дадена марка. Уникалната музика може да има пряко въздействие върху диференциацията на даден продукт и да помогне на марките да установят отличителна идентичност. Допълнителната поддръжка на музиката в маркетинга, това е една тема, върху която е работено и е доказано, че тя подобрява маркетинговите усилия по различни други начини извън традиционните маркетингови фактори. Известно е, че подобрява паметта за даден продукт, добавя ефективна структура към рекламите и помага за установяване на конкретни образи, които да свързваме с нея. Връзката между музиката и паметта на хората. За да могат продуктите и услугите да се продават, купувачите трябва да знаят, че тези продукти и услуги си са налични. Това е предизвикателство за търговците, защото те не само трябва да забележат своите продукти или услуги, но и трябва да ги накарат да бъдат запомнени. Кърън установява, че е известно, че потребителите предпочитат продукти, които предизвикват в известна степен на познаване, дори ако това е просто името на продукта. Маркетолозите трябва да се възползват от факта, че една от особеностите на човешкото прослушване и познание е, че звуците и текстовете за музиката са склонни да остават в съзнанието на слушателя. От изчислените 60 милиарда рекламни часа, изложени на североамериканците всяка година, приблизително 3/4 използват музика по някакъв начин. Тази музика се появява в няколко различни разновидности. Според проучване на Том, музиката, отбелязана за конкретна реклама, е имала най-голямо припомнене, последвано от пародийна музика, като оригиналните хитове са най-малко ефективни. Как обяснява това Том? Средно 77,6% от участниците са идентифицирали правилно рекламирания продукт, свързан с музика, отбелязан специално за продукт. Сравнение с 43,6% за продукти, съчетани с пародийна музика, и 23,6% за продукти, използващи оригинални версии на рок-хитове. Том завършва своето изследване, като заявява, че ролята на музиката като реплика за извличане е ограничена, тъй като музиката не може фактически да бъде представена на място на покупка. Област за бъдещи изследвания според Том е възможното прилагане на визуални или словесни изказвания в точката на закупуване на тази препратка, музиката, представена заедно с рекламирания продукт.
Ако може да се осъществи връзка на място на закупуване, маркетингът с музика може да се използва още по-дълбоко в брандирането на продукти и услуги. Обикновено се разбира, че музиката помага на паметта на хората. Не е необичайна техника за хората да създават песни или ритмичен модел за информация, която се опитват да запомнят. Ритмичните модели могат да бъдат много мощни в развитието и в крайна сметка паметта на песента. Докато Сър Пол Маккартни работи по мелодията на известния хит Yesterday, той не може да измисли думи за него. Маккартни заменя фразата «бъркани яйца» на Yesterday в началото на процеса на писане на песни, докато Джон Ленън не успява да му помогне да излезе с различни текстове. Музиката дори е включена в образователната система от самото начало, тъй като повечето ученици се учат да запомнят азбуката с песен. Въпреки това често се пренебрегва колко музиката може да увеличи паметта на отделните хора и търговците трябва да се научат да включват музиката в маркетинговите усилия, за да извлекат предимство пред конкурентите и да използват предимствата на музиката, за да подкрепят целите си. И така, скъпи мои приятели, на моя канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!